Може би не съм ерген, но пък съм адски извратен. Може би съм твърде силен, за да бъда победен. Може би и ти си сплен, от гласът ми по-златен. Може би рисувам, но снимя не като го е Ригоген. Може би пък съм актьор, отдавна с грами награден. Може би съм супермен, на поета преобразен. Може би на клуб Бохем, аз съм почетния член. Може би на остров Сен, по цял ден добивам тен. Може би и ти като мен, освен че си почтен, си фен, готов за бой словесен, но все пак ожесточен. Да, може би, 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 може би.